Мъртъв човек. Къде е? Стърни ли? Иди долу, камион под тебе, камион, камион. Липа да прави ли? Да. Да прави ли? Аз го видех! Яс, как скучил го. Не! Ей, защото е липа фейт. Като го убие, той може да умре. Това е липа фейт. Записвай. Това е липа фейт, разбираш. Доверие, е липа шеф, разбираш. Това е липа фейт.